Здравейте! Да ви кажа тук сега едно нещо. Така. Сега минаваме на програмата Office. Word, Excel, PowerPoint. Така. Трябва да пуша. Зареждам тук. Ето виждате, зареждам. Така. Сега трябва да тук тютюн. Ето е тютюн. Ще направя цигарката. Или така. Така. Да запалим мислите. Сега ще ви обясня. Кафе, цигара. Сега Office. Така. В смисъл програма Office. Изнасяне на продукт извън страната. Качествен продукт. Частна марка продукт. Така. Възможно. Слот. Така. Както и да е. PC компютри. Информационни технологии. Основни понятия за компютърните системи. Word. 40-те години на 20 век. Хардуер. Всичко, което да пипнем. Софтуер. Програмите по компютър. Хардуер. Мишка, флашка и други. И така нататък. Софтуер. Операционна система Windows. Vista, както и да има и други. Microsoft, каквото и да е. Както и да е. Типови компютри. Микропроцесори. Персонални компютри. Настолен, преносим, таблети, джобни. Лаптоп. Смартфон. Разговор, интернет или с писалка. Уеб. Информация. Милиарди страници. Имейл. Незабавни съобщения, чат. Игри. Бита, маля. Например, игра. Кабел към захранването. Така. Само да ви обясня още малко. И това ще е. Дънна платка, процесор, памет. Разширителни слотове. Входни и изходни портове. Чипсет. Дънна платка. Android процесор. 2 вида. ROM памет за четене. BIOS. BIOS не дейте бута. Там не е за всеки. Така. Първият интернет през телефоните. Входни и изходни портове. Паралелни еднократни информации и други устройства. Твърд диск. Примерно хард диск. Примерно на 2 дяла да разделим или повече. Работи. Колко бързо действа?
диск четене или записване, USB флашки, запаметяване на данните и пренос към компютъра, твърд диск, преносим, техническо оборудване, компютърни системи участия, които работят заедно, компютърна конфигурация, модем, рутер, има дори със сателит се получава, както и да е, монитор, екран. Монитор, LED по-тънки, QWERTY, клавиатура, буква, цифри, комбинации, мишка, маус, 2 бутона, ролка, кликане с мишката, клик-клик, има и с 2 клика, принтери, мастилени или лазерни, високоговорители, модем, устройство, което изпраща информацията. Модем може и да е вреден компютъра, стартиране и изключване на компютъра. Компютърът се включва Power бутона, нали да се включи компютъра. Захранващия кабел, изключване преди за отвориш кутията на компютъра. LAN карти интернет. Не бутайте в компютъра нищо. Нищо. Има си хора, които трябва да се занимават с това. Не го отваряйте. Така е. Работа с клавиатура. И това е за сега. Приятен ден. Това е първи урок.